Така, карам вече 1 час из улиците на София. Разхода е много добър. 11,2 за последните 32 км. Сега ще отида до фотосинтезис. Много яко, че няма нужда да плащам за синя и зелена зона. За сега това е голямо предимство, да видим до кога ще бъде така. Но определено градския разход е доста добре, поне лятото. Зимата ще направим сравнение, да видим как ще бъде. Но за момента разход 11,3 е доста добре. Общия разход, откакто сме взели колата, е 12,7, както може да видите, което също е добре при положение, че ние изобщо не сме жарили. Доста добър разход. Ще видим на дълъг път как ще бъде, защото за сега главно сме карали градско. Общо сето доста добре. Така, свършихме малко работа из центъра. Дойдох и до Sony да си взема една SD карта. Правим си днеска една обиколчица. От фотосинтези взех един микрофон. Надявам се, че може би сега ме чувате малко по-добре от преди една минута. Колата се държи много добре в градски условия. Има доста защити, следи ленти, следи коли пред вас. В момента съм сложил на аутокооперация, рекооперация. И ако няма коли пред мен, се движи все едно карам като нормална кола, има си инерция. А когато засече отпред кола, веднага намалява автоматично и си пуска рекооперация първа или втора степен, зависи колко близко е колата. Даже май и трета степен видях. Доста е приятно на каране. Бързо ускорява, макар че аз, както и жена ми, караме доста спокойно и нямаме някакви желания за изпреварвания, гоненици и така нататък. Колата е един прекрасен градски автомобил, който може да се движи спокойно и извън града и има достатъчно голям пробег. Все още не сме карали на големи разстояния и не мога да преценя как ще бъде, но ще направим и друго клипче, така че ако ви е интересно, ще го гледате и него. Един апдейт. Карам вече 39 км и разхода е 13,5, което според мен е много добре. Иначе откакто сме я взели, т.е. 544 км, разхода е 12,8. Карана е само градско почти, с малки изключения. Но да, като цяло това е разхода. Така, почти свършихме с
днешната обиколка и резултатът е 60 км с разход 15,3. 2 часа и 38. Мисля, че е доста добре. Надявам се, че скоро пак ще се включа, за да направим едно клипче за извънградски условия. Как ще бъде пътуването с Hyundai Kona 2022 година. 64 кВт батерия. До скоро!